Добре дошли в Борола, един от най-големите производители на природни продукти в България със собствена производствена база. В момента с над 50 природни козметични и медицински продукта на родния пазар и с над 100 регистрирани търговски марки. Клиника Борола със собствена клинична база. Зад името Борола стои колектив от над 130 високо квалифицирани специалисти. Борола е и изключителен представител на световни фармацевтични компании. Всичко започва в далечната 1996 година. Натрупали сериозен менеджерски опит, доктор Веселина Петрова и доктор Абу Шахид създават семейната фирма Борола. И така идеята беше да създадем фирма в областта на здравеопазването, а целта – цялостна грижа за здравето на българина. И започнахме с представителство на световни фармацевтични компании. Много бързо обаче разбрахме, че освен качествен продукт за успеха, голяма роля играе и добрата информационна среда. И така, през 2000-та година създадохме специализираното медицинско списание GP News с новини за общопрактикуващия лекар. На страниците на месечното списание водещи специалисти започват да споделят своя опит за заболявания с социална значимост, които често се срещат и в практиката на семейния лекар. От медицинската си практика разбрахме, че за да приложим идеята за цялостна грижа за здравето, трябва да изградим собствена клинична база. Това и направихме. През пролетта на 2002 година открихме в центъра на София клиника Борола. Клиниката разполага с специализирани кабинети със съвременна медицинска апаратура, мамографски кабинет, с кабинети за общо практикуващия лекар, с еднодневна хирургия, физиотерапевтичен блок, клинична лаборатория и всичко необходимо за едно модерно здравеопазване. Тук беше мястото да покажем и един различен начин на мислене в здравеопазването. Девиза на Борола. На практика това означава да съберем на едно място медицинска информация, здравни услуги и продукти. Като стана дума за продукти, се сещам, че близо година преди откриване на клиниката създадохме и първия си природен продукт. През 2001 на прохождащия у нас пазар за природни продукти се появява мощният природен антиоксидант на Борола – Оксибор Форте. Следват широко известните вече Имунобор, Калурекс, Феминор, Ентан, Околут, Камагра, Простабор, Мигренон, Виватонин. Днес Борола произвежда над 50 природни продукта, козметичната линия Джинджира и медицинското изделие Лактобор. Отначало организирахме производството в 12 държави на 3 континента. През 2011 година разкрихме съвременна производствена база в град Сухиндол. По времето, когато правихме този репортаж, производствената база в Сухиндол течеше голям ремонт. Сградата се подготвяше да приеме новите производствени мощности за капсулиране, таблетиране, блистериране и опаковане. Целта ни е 80% от нашите продукти да се произвеждат в базата ни в Сухиндол с тотален контрол върху качеството и безопасността. Борола мен специално ме мотивира с сериозна визия за бъдещето и дългосрочност също така. Борола е световна марка. Решили сме да работим на всички континенти и не може да си позволим никакви отклонения от качеството. Работя от 18 години във фирма Борола, като от 12 години съм техен отговорен фармацевт. Продуктите на Борола се препоръчват от семейните лекари, от специалистите, от фармацевтите. Те достигат до хората чрез аптечната мрежа, чрез специално изградените от фирмата магазини Здраве и природа в по-големите градове, през онлайн магазина momo.bg, през актуалните здравни сайтове и не на последно място, чрез многобройните здравни програми, чието естествен референтен център е клиника Борола. Такива са програмите Имунитет, всичко за имунитета на едно място, Фемикер за женското здраве, програмите за мъжкото и детско здраве, Окомец за очното здраве, Псоралек за лечение на псориазис, програмите за сексуално здраве и сексуална дисфункция, за наднормено тегло и затлъстявания и редица други здравни програми. В тях високо квалифицирани медицински специалисти, лекари, фармацевти обединяват усилията си за по-добро качество на живот на българина. И може би не толкова бързо, колкото би ми се искало и не толкова всеобхватно, но тези програми определено работят и просперират.
Като стана дума за просперитет, безспорен успех на компанията е разкриването на представителство в чужбина. През 2001 стартира Борола Македония. Пръв производ почнахме пред 15 години. Почнахме с 2 човека, с един офис в Битола. Сега сме 12 човека. Имаме 30 препарати. Преди 3 години отворихме офис и в Скопие. Най-добро продаван производ ни е Ентан. Асите не знаят како имунобор. Сега вече пускаме новия офис с кабинети в Битола. И нашата нова сграда е около 2000 квадрати. Има кабинети, зали за презентация, имаме продавница наша боролска, има место и за аптека. През 2006 Борола открива и представителство в Канада със седалище Торонто. В генерален аспект ние отговаряме за пазара в Южна и Северна Америка, а по-конкретно организираме производството и контролираме качеството на продуктите, които произвеждаме в Щатите и Канада за европейския пазар. В близко бъдеще имаме намерение да въведем продуктите на Борола и на канадския пазар, като в момента работим върху регистрациите ни на търговски марки с канадски офис по интелектуална собственост. И също така подготвяме продуктовите регистрации с Министерството по здравеопазване. Щом стъпим здраво на канадския пазар, имаме намерение да въведем продуктите и в останалата част на Южна и Северна Америка. Сериозната мотивация е работата в екип. Всеки знае какви са целите. Обикновено ние се мотивираме един от друг. Всеки допълва слабите страни на другия колега. Всеки един от нас усеща подкрепата на ръководството. Заразяваме се с ентусиазма, с желанието да свършим работата по възможно най-добрия начин. За мен Борола е едно семейство. Борола развихме и силно онлайн присъствие. IT веб отдела създадоха корпоративния сайт на Борола, онлайн магазина и над 30 сайта на здравна тематика. При нас лесно може да намериш информация за здравния си проблем с един клик на мишката и дори да направиш онлайн консултация. А може и да посетиш клиниката или нашите здравни магазини. Борола е модерно здравеопазване на един клик разстояние. Най-важните качества за работа в Борола са на първо място, може би, работохолизъм. Лоялност, упоритост. Увереността, че това, което правиш, е за доброто на хората. Сега, като се обърна назад, не знам как успяхме да намерим време и сили да развием и рекламна, дизайнерска и издателска дейност. През годините Борола издава различни медицински книги, здравна литература, лекарствени справочници. За мен сега Борола е едно професионално семейство. Развитие, увереност, сериозен шанс за професионалното ми развитие. международни обучения, сигурност, Знания, различен начин на мислене. Ръка, на която да се опреш. Фирмата е на хората, а не на самите собственици. Това е моето второ семейство. Може би искам да се пенсионирам в Борола, защо не? За 20 години никога не се е случвало нашите заплати да бъдат забавени. В този разказ може и да сме пропуснали някои детайли, но за 20 години има 3 неща, които Борола никога не е спирала да прави, дори и в годините на най-дълбока рецесия. Никога не е спирала да назначава специалисти и представители. Никога не е спирала да обучава екипа си. Борола никога не е обещавала това, което не може да изпълни. Това е моята любима реплика. А това са кадри от наскоро придобития от Борола имот в София на 11 декара земя и масивни сгради. През следващите 10 години ни предстои най-грандиозният проект – изграждането върху 11 декара в Павлово на Технопарк Борола. Офиси, производствени складови бази, научно-изследователски център, дистрибуторски център, лекционни зали, автопарк и какво ли още не е. Стискайте ни палци! Ние сме Борола, с цялостна грижа за здравето на българина. Нова здравна философия. Лоялен колектив. Школа за здравни кадри. Перфекционизъм в работата и производството. Морал в общуването с клиенти, пациенти и партньори. Борола – един различен начин на мислене в здравеопазването.